版ガンダムスターガンダムスターおおおおおおガンダムスター。ало, Бъкс, разбрах, че на 2 ноември ще има много яко парти. Кажи къде е? Да бе, братле, ще има супер яко парти в клуб Ялта. Ще се разцепиме. Там ще са Бъкс, Насо, Венци от Абсурд, Балет Магия и още супер много хора. Дрес кода е Black and White. Свали си ръката в мен. Дрес кода е Black and White. Ако дойдете след 12 часа в дрес код, пак плащате 10 лева. Ще е супер яко. Gangnam Style ще е там. Аз, DJ Bugs, Насо и супер много хора. Чакаме ви. Обичаме ви. Yes!